днес ще отворим две Kinder Stranger Things яйца, епизод 2. Първото да отворим, да видим какво ще ни съвпадне. Добре, да го сглобим. Първото е ето този. Сега е време да видим второто Kinder яйце. Какво ще открием? Малко ще се позабавя. Здравейте, хора! Аз съм баща му. Грам не разбирам какво отваря, но само знам, че днеска е ден за прошка и си яде и халва. Ако нещо сме съгрешили, простете ни. Какво стана с яйцето? И ни се падна ето това момиченце. Не го знам кое, но е важното, че сме го отворили. От мен чао! Чао и пак не простете, ако има нещо.